До 2015 година едва 180 сгради в цялата страна би трябвало да бъдат санирани по програма за енергийна ефективност. За толкова ще ли да стигнат парите? Това означава, че за района на Русе 30 блока максимум ще могат евентуално да бъдат обновени. Като се има предвид, че за подобен ремонт повечето българи ще трябва да теглят кредит, съмнително изглеждат дори тези очаквани резултати. Изчисленията на експертите от Министерството показват, че когато се използва кредит, месечната вноска ще е в рамките на 50-80 лева на домакинство, което автоматично с реализация на 50% економии, вие знаете колко плащате. Аз лично тази зима, не че кой знае колко много, ама 250 лева се заминават за отопление, нали? Без да е много топло. Мисля, че всичките сте на това положение. Даже скоро някой ми каже, че 670 платил зимата в студения месец, което е доста, нали, страшно. Много важно условие за участие по програмата за саниране е и съгласието на поне две трети от собствениците в етажната собственост. Тъй като ще струва поне 3000 лева на домакинство, въпросът е кой ще се облагодетелства от цялата работа, защото по всичко личи, че полза за хората няма да има.